Чудеса за мен не става. Това е една система, която е предварително подготвена. Здравейте, аз съм Георги Петров, а вие слушате Първо темпо. Днешният ни гост е трикратен шампион на Русия като треньор на младежки отбор на Локомотив Новосибирск, а за известен период от време и помощник треньор в българския национален тим. Отскоро той е част от новосформирания треньорски съвет към волейболната ни федерация, като вече започна с прилагането на своите идеи с онлайн семинар на тема посрещане, в който участваха трицифрен брой специалисти от няколко континента. Как анимацията може да се превърне в полезен инструмент в тренировъчния процес, какви са бъдещите му идеи и каква ще бъде темата на следващия треньорски семинар. Всичко това може да чуете в нашия разговор. Дами и господа, Георги Петров. Господин Петров, на първо място искам да ви благодаря за това, че приехте поканата да участвате в нашия подкаст Първо темпо. Отскоро вие сте част от треньорския съвет към новото така наречено ръководство на Българската федерация по волейбол, като преди точно седмица проведохте и първи онлайн семинар към федерацията на тема посрещане за българските треньори. Кога и как възникна идеята за провеждането на тези семинари? Планирате ли те да станат част от, т.е. те задължително да бъдат част от треньорската квалификация и какви ще бъдат следващите теми? Значи идеята по принцип тя е преди създаването на треньорския съвет. Имах желанието да споделя под някаква форма опита, който имам. Сега, просто възползвайки се от условията, с които ми се предоставиха по отношение на треньорския съвет, имах възможността да представя един материал, който реално много бавно в течението на една-две години съм си водил някакви такива бележки или нещо, което ми е правило впечатление, което съм си го заделял. Имах желанието или по-скоро в треньорския съвет да започнем веднага някаква образователна дейност по отношение на треньорите, въпреки че това, което подготвяме реално, може да го очакваме чак към септември месец, нали, така по някакви груби наши изчисления, защото материалът е доста обемен и реално нямаме представа с какво може да се сблъскаме. Но пък от друга страна всичко това, което ще бъде направено, ще бъде една поредица от такива срещи, семинари. Сега в формата реално на нас ще ни се иска, нали, да бъде в по-естествена среда, защото за мен беше много странно тази цялата ситуация, да не мога да видя хората, с които общувам. И по-скоро аз съм изнасял други такива семинари с други в чужбина. Имал съм срещи с студенти, но винаги съм имал някаква обратна връзка с аудиторията, която съм представил в своите неща. Сега беше доста странно, така се получи, че си говорих като само на себе си. И се надявам обаче за бъдеще това нещо да се промени и контактът да бъде жив, защото към настоящия момент има много въпроси, които вероятно са вълнували треньорите, но под една или по друга форма не са могли да си зададат своите въпроси, така че в едни следващи срещи се надявам всичко това да стане още по-достъпно и по-ясно. По време на лекцията споменахте, че обмислят изготвянето на единни методически насоки за работа с деца, като този процес трябва да стане и чрез визуализация, видеозаснемане и евентуално анимация. А по отношение на анимацията, посочихте, че специалист в тази сфера ви е казал, че в кавички гледате твърде много филми. Какви са тези филми, които гледате и как си представяте целият този процес по изготвянето на насоки? Ами аз в интерес на истината така малко се притеснявам да си споделя идеята, защото някой действително ще му се стори доста странна, нали, като някаква фантастика, защото едно идеята, а реализацията е съвсем друго. И анимацията, защо първо анимация? Защото анимацията за мен беше една форма, в която ще бъде много достъпна за всички и ще бъде нещо различно по отношение на всичко това, което се прави в света. Няма такива аналози никъде, даже не само волейбола, и другите спортове. И затова анимацията беше интересна от гледна точка на това как, примерно, един такъв сайт, с който се запознах благодарение на моите деца, Уча се, поднася своята информация по един такъв лесен и забавен начин, в който децата действително могат да разберат за какво става дума и лесно да усвоят материала. И там имаше доста от материалите бяха анимирани и затова смятнах, че това ще бъде
доста удобно за тях и така ще проявят много голям интерес към това, което ще бъде направено там. Защото материала като основната цел е запознаване с елементите не само от треньорите, които ще бъдат ще коригират целият този процес, но и самите деца, техните родители, отварям кръга още по-широко, и хора, които изобщо искат да се занимават с волейбол, за да им стават нещата по някакъв много лесен и достъпен начин. Този начин аз го виждам като визуализиране. Първото, защото към настоящия момент не е тайна за никой, че хората четат много по-малко. Тази цялата информация им се струва скучна и по-скоро нямат тази култура на четене. Интернета, телефоните са изместили четенето на заден план, така че за да бъдем актуални, да бъдем съвремени, ми се искаше, или по-скоро ми се иска и така ще го направим. При всички положения освен текст, който ще бъде подробен, и визуализация, която ще бъде задължителна към него. Бях подготвил предварително един въпрос, свързан с задържането на вниманието на децата, и понеже вие обърнахте внимание на анимацията и въобще на визуализацията, която мисля, че помага особено в учебния процес. Смятате ли, че това е начинът всъщност да бъде задържано вниманието на децата, тъй като знаем, че това не е особено лесна работа? Нашето внимание като цяло, или по-скоро моето желание е да насочиме нашите усилия към тези, които за първи път ще докоснат волейболната топка и ще се насочат към волейбол. Това са една възрастова група между 7 и 10 годишни деца, които в настоящия момент нямат никаква представа от биомеханическата структура на всяко едно движение в волейбола. Този момент е изключително важен, защото в тази възраст децата много бързо губят концентрацията си, за да поддържаме в необходимото ниво, трябва непрекъснато да им излизат някакви нови дразнители, с които те да отреагират адекватно на тях. За тази връзка даже тук имаше един от разговорите с хора, които искат да помогнат родители на деца. Предложиха идеята и да се направи някаква като компютърна игра, в която именно децата, да следвайки пътя на някаква логика или нещо, което ще бъде изискване към тях, да се опитват по този начин да стигат до правилните движения, за да могат да го осъзнаят и след това по естествен начин да го претворят в някакви такива чисто механични действия. Това като цяло ще бъде приоритет на треньорския съвет, именно обхващане на най-малката възрастова група и по такъв начин, че тя да бъде максимално ангажирана с това, което и се предлага като начин на бъдещо изпълнение. По време на семинара, освен това, посочихте, че напоследък сте преоткрили загрявката по двойки. Каква точно е добавената стойност на упражнението или по-скоро този момент, който вие смятате най-важен за него? Преоткриха от гледна точка на това, че това е един момент от тренировката, в който присъства в абсолютно всяка една тренировка, когато говорим за техника и тактика. Значи няма тренировка, която да не минава през загрявката по двойки, или има, но в основната си част тя е преобладаваща. Това е едно време, в което доста бързо за някой преминава, в един ритъм, в който е доста плаващ за всеки един състезател. Някои се влагат много, някои съвсем леко почват да се вработват, трети неглижират този момент и смятам, че тъй като се отделя между общо взето с подхвърляне и удари, без да се започнала играта по двойки между 8 и 10 минути, аз знаеш, за някой път умишлено го продължавам до 12. Това е един момент, в който задължително трябва да бъде основа за следващи действия в тренировъчния процес. Това е, примерно, ако ще работим за защита, какво трябва да правим по време на загрявката по двойки. Ако ще работим за нападение, какво трябва да направим в загрявката по двойки, какви топки ще търсим да отиграваме, под какви ъгли, с каква височина. Всичките тези неща, които ще бъдат следствие на това как ще се опитаме да реализираме целите на тренировките, може да се заложат в загрявката по двойки и за мен това ще бъде една тема, която
искам да спра специално вниманието и да акцентирам на много такива детайли, които са много важни за мен. Но това ще бъде пак в някакъв по-късен етап. В случай, че има достатъчно голям интерес, как бихте възприели идея, освен за семинари под лекционна форма, за които вече говорихме, и за дискусионни форуми между треньорите, без значение дали ще бъдат онлайн или на живо, на които да се обсъждат определени тип казуси и похвати за разрешаването на дадени проблеми. Например, тези, които вече споменахме във връзка с загравката по двойки и задържането на вниманието при децата и работата с децата по принцип. Една от идеите, която мисля в бъдеще се реализира, тя е свързана именно с едно общуване между треньорите. Формата, под която аз го виждам това нещо, е чрез сайта на федерацията, дали ще бъде в някакъв негов спомагателен сайт или в основния сайт, но задължително ще има теми, в които ще има нещо като лайв чат, в който всички тези треньори, които евентуално ще бъдат лицензирани, ще могат да имат достъп и да могат да изразяват своето мнение. Първият въпрос е треньор, примерно имайки някакъв проблем, да може първо да го постави, след това други колеги, които са срещали подобно нещо, да могат да му отговорят по някакъв начин. По същия начин да се визуализират тези проблеми и с по-голяма конкретика, с точно определен някакъв детайл от някакво видео, за да може да се коментира. Това нещо може да стане и под формата на някакви като задачи, които треньорите ще им бъде поставено по-скоро и ще бъдат решавани под формата за самото тяхно лицензиране. В смисъл, това е като една идея, в която има много варианти за развитие, но при всички положения мен изключително много ме вълнува това българските треньори да започнат да комуникират повече помежду си, да споделят повече и да търсят проблеми, защото всеки си има собствените проблеми, но като цяло имат и общи такива, в които по един такъв начин те ще бъдат много по-лесни за разрешаване, а не всеки сам да се опитва да открива топлата вода постоянно. Техниката дълбоко навлезе в волейбола, както по време на срещите, така и в тренировъчния процес. А по време на семинара споменахте, че снимате вашите състезатели от 4 различни ъгъла, масово се използват и машини за начален удар, както и разбира се много друга компютърна техника. Как според вас промени техниката волейбол в последните 20-25 години? Като цяло аз се занимавам доста дълго време и всички това време, когато едно дете израства пред очите ти, ти не виждаш как е израснало, но примерно ако започнеш и видиш един материал, един волейбол, който се е играл преди 10, преди 20 години, ако влезеш и 30 години назад, примерно в YouTube има такива и можеш да направиш някакви сравнения, веднага ще намериш разлика. Основната разлика първо беше след промяната на правилата, в които се премина от 15-точкова система към 25 такава. Това беше според мен един такъв доста сериозен преломен момент. Следващия момент е в това, че се промени и енергообезпечаването на състезателите. Ако преди волейбол с издържливост и примерно 60% беше в анаеробен алактатен режим и 40% беше в смесен или аеробен, с течение на годините към настоящия момент вече тези проценти изключително се промениха и това отиваме вече към 85% анаеробен алактатен режим. Един матч, който е условно около час и 10 минути 3-0, чисто игровото време отнива някъде към 15 минути или съотношението приблизително игра-пауза е 1:5. Това промени и структурата на тренировката. Упражненията, които се даваха. Когато говорим за тези съвременни тенденции, трябва да ги отчитаме тези моменти. Тренировки, които са били актуални преди 10 години към настоящия момент, поред мен повече имат задържащ ефект, в смисъл по-скоро действат като някаква спирачка, отколкото към някакво развитие, да било то и техническо, и тактическо, и така нататък. Така че технологиите са изключително важни, но трябва да отчитаме и това, че самата специфика на игра много се е променила
И за да сме актуални, просто трябва да следим първо всичко това, което става около нас, да му обръщаме силно внимание. Говоря за ниво Суперлига. За децата базата тя си останала една и съща, тя не се е променила. Така че в това отношение смятам, че лекцията, която следващата имам някакви идеи да направим, е точно с програмирането на тренировъчния процес, за да могат някои треньори действително да видят проблемите, които са към настоящия момент, а не това, което е било преди 10 или преди 20 години или когато те са играли. Много важна тема за мен, изключително важна, за да може така да им дадем по-скоро проблемите, които ги имат сега към настоящия момент, да могат да ги изчистят и за бъдеще просто да стане целият процес да стане по-качествен. Понеже темата на семинара беше посрещане, в тази връзка бих искал да ви попитам какво е вашето мнение за експеримента на Зенит Казан през изминалия сезон с Максим Михайлов като посрещач и съответно двама на посрещане на фул сервис. Мога да коментирам това, което всички видяха. За мен е изключително неуспешно. Според мен преди по-задълбочен анализ, естествено, тези неща можеха да бъдат промозирани още по-отрано, защото когато говорим за ниво Суперлига и за топ ниво на Суперлигата, смяната на позициите на един пост с друг, на един състезател, според мен е несериозно. За да търсим някакъв такъв ефект, който в крайна сметка и не даде своите резултати. Според мен Максим Михайлов се загуби на тази позиция. Загуби се по отношение на посрещането, след това и като цяло атаката му остана по-нестабилна. Виждате резултатите, примерно, по-скоро игрите, които те изиграха по отношение на Шампионска лига и на световното клубно първенство, те бяха направо трагични там, на това световно ниво. Така че в това отношение смятам, че такива експерименти могат да се направят едноразово поради причина наложена от някакво моментно състояние, но да се прави като по-глобално, резултатът ще бъде близък до този, който те го направи. Тоест, както беше, например, по време на финала на Олимпиадата 2012. Сега, вижте, финала на Олимпиадата, тук според мен много се спекулира с това, че изтъкват се някакви треньорски качества, които едва ли не са направили някакво чудо. Чудеса за мен не става. Това е една система, която е предварително подготвена. Имам предвид тази замяна, която стана на Олимпиадата. Първо беше подготвена цяла година от клубния отбор на Мусерски в Белгород. Те го използваха като диагонал. След това много бързо хората забравиха, че по време на Световната лига, която беше преди на този момент в Олимпиадата, отбора на Русия даже не можа да влезне в финалната шестица на лигата, използвайки в много от мачовете именно тази система. Следващия момент е в Лондон, преди Олимпийските игри. Ние имахме контролна среща с отбора на Русия, в която в края на първия гейм Максим Михайлов стъпи на криво. Това се контузи, ние спечелихме първия гейм. След това по логичен начин стана тази смяна, която стана Мусерски, стана и реално направи едни такива проценти в атаки, които бяха даже нереални за такъв състезател, който играе постоянно на този пост. Така че според мен всичко това, което стана по време на Олимпиадата, си имаше логика и всичко това беше планирано. При условие, че имаш четворки крайни нападатели, които имат ниска ефективност и пробваш единия, пробваш втория, пробваш третия, по логичен начин, когато губиш 2-0, пробваш един вариант, който също е трениран. Това също е много важно да се каже, а той просто не е така паднал от някъде от небето. И тогава нещата просто излизат, в смисъл се получиха в този вариант. Но говориме пак за един матч. Не може да говорим за нещо, което е тенденциозно наложено, като днеска играеме така, утре играеме така. Това за мен е по отношение на този волейбол, който е на най-високо ниво, това е несериозно и няма как да не се резултира. От няколко години работите в младежката формация на Локомотив Новосибирск, като постигнахте с нея значителни успехи, включително шампионски титли на Русия. Междувременно доста ваши възпитаници успяха да натрупат опит в българското първенство, като един от тях, Константин Абаев, вече е шампион на Русия и при мъжете. Какво смятате е нашето настояще равнище на първенството, вътрешното в България? И от друга страна, как опита им в нашето първенство им помага при израстването като волейболисти? За нивото за нашата Суперлига може да съдите по резултатите от международните официални срещи на ЦЕФ.
нали, какво е нивото. Определено, сравнявайки го с предишните години, нали, тази последната беше така най-качествена като състезатели, които определено направиха някаква разлика. За мен ще бъде важно и интересно просто да се запази това ниво на тези състезатели, които бяха. Защото това при всички положения дига общото ниво на цялата Суперлига. Тук се дискутира един формат, който да се увеличат отборите на 14. Това според мен е много сериозно, защото ние нямаме състезатели, които да могат да попълват тези отбори. Именно разводняването на състезателите по отборите при всички положения ще намали качеството на самия продукт, който искаме, нали, към който се стремим. За мен е един много по-оптимален вариант е с 10, дори с 8 отбора, за да остане концентрация на играчи вътре в отборите, за да могат, нали, самите отбори да бъдат много вътрешно помежду си конкурентно способни и след това вече да могат да се конкурират между себе си в шампионата. По този начин ще стане много по-интересен шампионата при всички положения, защото интересът и непредсказуемостта на мачовете ще бъде още по-голяма. Към настоящия момент има един или два отбора, може би даже няма и толкова, в които просто могат да кажат, че имат пълна комплектация на всеки един пост и даже от резервни състезатели. Така че в това отношение вътрешната конкуренция няма в отборите и това неминуемо просто ще даде отражение на качеството на самите отбори. Господин Петров, отново ви благодаря за това, че приехте да участвате в нашия подкаст Първо темпо и ви пожелавам успех в вашето начинание, както на вас, разбира се, така и на всички ваши колеги както в федерацията, така и останалите треньори, тъй като смятам, че това би могло да бъде едно ново начало за българския волейбол, което да доведе до резултати, които много повече ни прилягат, като си има предвид традициите през годините. Благодаря отново. Аз също искам да ви благодаря за възможността да изкажа мнението си, защото за мен е важно времето, което е било пропуснато, а то е било прекалено много, да можем по някакъв начин да се опитваме да го промениме. За съжаление няма да стане толкова бързо, колкото ни се иска, но при всички положения ще има някакъв резултат в бъдещето и популярността от страна на медии ще бъде един от начините, с които те ще ускорим това темпо, ще бъде по-скоро като катализатор на този процес, който ние залагаме за бъдещето. Благодаря ви отново и ви пожелавам хубава вечер. Чуване. Благодаря и аз да чувам.